Нямаме карта да правя набирания с него, нали? Да, вижте само за какво става въпрос. Чудно. Около 30 кг. Тук слагаме пистолета. Това е едно непълно оборудване. А какво е пълното? Ами още пълнители, радиостанция, белезници и куп други неща. Давай! Давай! Да. Убий го! Този е лош! Аз го убих вече. Добре! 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 Браво, Деси! Супер! Браво, Деси! Искам аплодисменти! Утрепах и тоя. Здравейте! Аз съм Мариана Миланова, а това е Открий ме! Предаването, което открива невидимите герои. Срещите с тях ни показват силата на човешкия характер и ни карат да бъдем по-добри. Заедно с тях преживяваме техните малки победи, радости, притеснения, очаквания. Благодарни сме им за това, че ни допускат близо до себе си. За това, че ни вдъхновяват и ни показват, че когато познаеш другия, ти можеш да го разбереш. Днес ще ви запознаем с една изключителна дама, чийто живот е пълен с предизвикателства, но тя успява да излезе от всяка битка като победител. Сълзица Димитрова е от София, но от 5 години живее в дом за възрастни хора с физически увреждания или войвода в град Кюстендил. Тя е извървяла труден път, който не е сломил духа ѝ. Въпреки че е икономист по образование, Сълзица носи артистична душа. Завършила е балетни курсове, живота ти е срещнал с голямата сцена и с поета Дамян Дамянов, а това, което я прави истински щастлива, са спектаклите в Софийската опера и балет и концертите в зала България. Защо Сълзица е днешния ни герой, ще разберем от Анелия Милошова, директор на Дом за възрастни хора с физически увреждания и Львойвода в град Кюстендил. Анелия, как животът те срещна с Сълзица? 2016 година Сълзица бе настанена от служителите на Дом за стари хора село Ковачевци, защото тя, настанявайки се в дома в село Ковачевци 2012 година, претърпява някаква травма със своето здравословно състояние и се достига до ампутация на долен крайник. И вече институцията, която е Дом за стари хора, не е подходяща, няма достъпна среда за нейното живеене и затова те търсят дом, в който да я настанат. Така избират Кюстендил, но дълго време чака това настаняване, защото при нас почти винаги няма места. Но интересното беше, че при настаняването ние срещнахме още от самото начало, като служители на социална институция, един усмихнат слънчев човек. И това много ни впечатли, че идвайки в социалната институция, се срещаме с един интелигентен и усмихнат човек. С това ли е по-различно от останалите? Сълзица е респект всеки ден, защото при нея има една подреденост, има едно излизане от социалната институция, защото влизайки в нейната стая се наблюдава един домашен уют. След това визията ѝ има уважение към собствената си личност, защото винаги е с грим, подредена и красиво изглеждаща. Уникалността на Сълзица е в това, че участвайки в различните клубове по интереси, особено в клуба по актьорско майсторство, тя така грабва публиката с своя фолклорен образ и така хубаво флиртува с публиката и много често се нарича «Аз съм смехурливата Сълзица» или «смехурливка». Ти тук си донесла едни предмети. Много те моля, разкажи ми какви са те. Обикновено нашите изделия, които изработваме в клубовете по интереси, по трудотерапия, носят много послания. Те не са само за да запълним свободното време, а да предадем нещо, което е преживяно и е преживяно от ежедневието. Тази чаша, тя е символ за 3 декември, деня за хората с увреждания, в който се говори много силно за тяхната позиция и за тяхното желание да живеят достоен живот. Посланието на Дома и Львойвода е, че тук сме, има ни и може да се справим.
Другия ни подарък... А тази, да, точно ще да те попитам. Другия ни подарък също е една гордост за социалната институция, защото е изработена от една девойка, която живее в социалната институция. Тя самата икона говори за нейния труд, защото тя е с малформации на ръката, но в същото време упорито изработва икони с стъклопис, с лепене на семена. И нашите икони винаги са един желан подарък, защото имаме обратна връзка, че носят сбърнати желания. Затова бих искала да я подаря на теб, на твоето семейство, да донесе много, много радост и да сбъдне много желания. Много ти благодаря. Трогната съм от този подарък. Той наистина е много специален за мен. Благодаря Силно, от сърце. Да, се надявам Домелю Войвода да носи нещо хубаво в вашия живот. Колко души всъщност живеят там и какво представляват грижите за тях? Какви други клубове им, освен клуба по трудотерапия? Ами в дома или Войвода живеят 90 души, защото такъв е капацитетът. Клубовете по интереси са много. Имаме клуб по тихи игри, лепене на семена, с което изработваме различни пана, стъклописа, за който вече споменах с тази икона, актьорско майсторство, различни спортни занимания, изработване на картички, на магнити. И винаги нашите клубове по интереси са много тематични, защото са свързани с форумите, които организира Община Кюстендил. Това е предстоящия празникът на черешата, празникът на плодородието. Участваме в панагия, когато замесваме хлябове и ги излагаме в центъра на града, за да покажем, че и ние също сме съпричастни с тази празничност и винаги имаме уникални щандове, за които получаваме грамоти и имаме вече една огромна стена на славата, в която грамотите носят знака, че ние сме дейни и че сме значими за община Кюстендил, което е важно. А Сълзица в какво е най-активна? Дори да бъде на терасата, дори да разказва нещо интересно, което е гледала по телевизията, тя винаги има слушатели. Но най-силната изява е в актьорското майсторство, когато участва в различни хумористични скетчове и така хубаво и прилягат тези фолклорни образи, образите, които Елин Пелин ни е оставил. Всъщност, когато сме на сцена на различни празници в града и имаме участие на хората, които са настанени в дома, тогава публиката някакси е много впечатлена от нейното участие. Но Сълзица има и друг талант. Това е плетене на една игла, защото когато идват мартенските празници, тя изплита уникални мартеници, които също участваме в изложби. И винаги се впечатляват от самата изработка. Другото, което е, че тя днес може да бъде с нов пуловер, но пуловерът е изплетен от нея с добри съчетания на цветове. И всъщност тя ни е като някакво бижу в социалната институция, която така посреща слънцето и деня, че той не минава незабелязано. Аз нямам търпение да се запозная с тази изключителна жена, защото имам чувството, че тя е някакъв учебник за силата на човешкия дух. Чрез наблюдението, чрез общуването, за мен също е любопитно. А за вас като психолог, кое е най-голямото предизвикателство в работата с хората с увреждания? Работата с тези хора, които природата малко им е взело, а ние няма как да им го дадем, е това да ги направим значими. А как нашия огромен екип, който е от 56 души, персонал, го прави? Индивидуализираме личността, опознаваме я, опознаваме интересите, болките, дори и мечтите и сме плътно до тях всеки ден, за да може да достигнем до тях и повярвайте ми, че наистина го правим. Сигурна съм, че е така. А
те на какво ви учат? Защото комуникацията е един двустранен процес. Те ме научиха на смирение. Най-вече, защото идвайки от работната среда на бизнеса, с риск да се превърне в поредната машина, аз се върнах там тихичко при тях и леко се смирих и си взех големите уроци на живота и затова сега мога да кажа, че отивам с удовлетворение на работа и се връщам с удовлетворение от работа. Как успяхте да се адаптирате към условията на пандемия и да продължите да работите? С много отговорност и спазване на всички правила. Как обществото в Кюстендил приема хората с увреждания? Има ли достъпна градска среда? В началото беше много трудно, когато ни видяха в театъра и аз четях по погледите лека неприязан. Но вече с усмивка се връщам за това време, защото вече те се сприятеляват по време на постановките, на самото изкачване с платформите до залата, нали, за театър и до киното, защото това е достъпна среда, която ни дава възможност за културен живот. А иначе Кюстендил е много благодатен град за хората с увреждания, защото домът се намира на 4 км от центъра, от самия център. Но ние много често с младежите, които са между 30 и 40 години, си правим един такъв керван и тръгваме от социалната институция до центъра. И вече, за да не ни е дълга тази пешеходна разходка, микробусът ни прибира от центъра обратно. Нямаме нещо, което да ни спира да посетим всяко място. Посещаваме всички исторически обекти в Кюстендил. Вече приятелите са ни многобройни. Това са служителите на Историческия музей, на библиотеката. С библиотеката имаме общи проекти за компютърна грамотност. И всъщност нямаме сграда, която да не сме достигнали с инвалидните колички. Работата ни по проекти дойде от Сдружение партньори Кюстендил, като неправителствена организация, ни покани като партньор. Затова по оперативна програма на развитие на човешките ресурси спечелихме първия проект, стартираме със Старт. И защо Старт? Защото Старт е друга неправителствена организация, която е от Полша. И така осигурихме 15-дневен лагер за 10 лица с увреждания в най-добрия рехабилитационен център в Познан, Полша. И тогава заведохме хората в колички, които не бяха се качвали на влак, не бяха пътували със самолет. И след това ни чакаше едно езеро с моторници. И всъщност поляците ми показаха моделът за работа с хората с увреждания. И затова този 15-дневен лагер ни донесе един маратон от практики, които трябваше, връщайки се отново в социалната институция, да ги приложим и да бъдем не на по-ниско ниво. Затова следващите проекти, които изпълняваме с тях, дори и сега този, който имаме, е, че отивайки на състезание с тях, ние сме пълноценни състезатели по спортната игра боча, която е параолимпийски спорт. И всъщност този модел, приложен на българска територия, вече работи. Но проектите ни отвориха хоризонти, които ние пък, като изпълняващи всички тези добри практики, може да ги дадем на всички около нас. Пожелавам ви още много такива полезни сътрудничества. Благодаря ви от сърце. Да. Нашата мисия обаче е да сбъднем едно желание на Сълзица. Какво би я зарадвало най-много според теб? Тя е силно ангажирана политически, вири и кипи с проблемите на всички политически партии, това какво се случва. И може би, ако тя се срещне с Бойко Василев, за нея ще бъде някакво предизвикателство. На мен вече ми хрумва една идея.
но ще имам нужда от малко време за подготовка и от съдействие. Добре. И наистина се надявам да успеем да провокираме още много усмивки на лицето на Сълзица. Здравейте! Здрасти. Радвам се, че ме очаквате, любимите ми журналисти. Предстои ми да се запозная с една много интересна дама. Казва се Сълзица и живее в дом за възрастни хора с физически увреждания в Кюстендил. Тя е много интересна, много забавна, много слънчева. Както тя обича да се нарича, смехурлива дама. И има гражданска позиция. Интересува се от политика, от публицистични предавания. Вие сте любимият и водещ. И много бих искала да изненадаме приятно. Как бихте ми съдействали? И да я поканим в БНТ. Да, да я поканим в БНТ, да й покажем всичко, което има тук. А всъщност централната роля ще има Бойко. Ами да, ще я поканим, ще се запозная с нея, ще й разкажа за панорама и най-важното ще я питаме за нея самата. Защото най-важното нещо в журналистиката е събеседник, а не ние самите. Точно така. Тя за малко ще се почувства гост на Бойко Василев, на любимия си журналист. Представим си какво голямо щастие ще бъде за нея това. Да. Ще покажем на Сълзица, да, музея на БНТ. Той е създаден съвсем отскоро, но в него се пази голяма памет. А памет, която може да има само Българската национална телевизия, която е на толкова години и която е събрала образи, звуци, събития, костюми на всички хора, които ние ценим, които обичаме и които са минали през най-новата ни история. Историята на БНТ е история на България. Чудесно, много се радвам, тук, че приехте тази идея и ни очаквайте съвсем скоро. Довиждане! Всичко добро! Сълзица, да, здравей! Здрасти! Приятно ми, аз се казвам Мариана. Сълзица, Сълзи. Сълзи! Мога ли да седна тук? Така обикновено. Благодаря. Сълзица, Сълзи, защо? Ами, разкажи ми, защото и Сълзица, вместо да е тялото, винаги ми казват Сълзи. А е заради това, не защото плача, а защото когато съм родила, съм била много малка. Извънредно нежна. И даже ушите ми били толкова скрити, толкова мънички. И тогава леля ми е казала: ей, Боже бе, тя е толкова нежна, толкова хубава, като момина сълза. Сълзица, тя ме е кръстила. Тя измислила всъщност името. Това е, това име. Да. А не, че плача. Научих много интересни неща за теб, но ми е любопитно да ми разкажеш ти за детството си. Детството ми беше много щастливо и много добро. Разкажи ми, моля. Всичко беше за мен. Та акордеон, та пиано, акордеоните, четири съм ги сменила. А на пиано свирила ли си? Ами да. Сълзица, освен пиано и акордеон, с нещо друго занимавала ли си се като малка? Някаква друга артистична дейност или някакъв спорт или нещо друго? О, Боже, за спорт от малка ми бяха купили кънки. Бях на езерото. Непрекъснато беше заледено. Преди да дойдат пещите фонтан. На езерото къде? Тук в София. Ма да, в София. Пещите фонтан. Ама аз съм родена тук. До 76 години съм живяла само в София. Освен кънки, какво друго? На кънки и тогава имаше един германец. И той ме научи да танцуваме на хубавия син Дунав. И нямате си представа какво нещо. Ски мога да карам. Друго нещо? Завършила съм балетната школа на Руска Колева. Тога, разкажи да, ми. Тя много от малка. Започнахме аз и след това тази, която беше с мене, тя стана примата на музикалния театър. Стефан Македонски. Взимаха ме в самото начало. Искаха след това да остана. Да остана и повече, но ходих много години, но майка ми е страхотна моралистка
И абсолютно не и не. Коя година е било това, Сълзица? Бех на 19 години. Знаете ли какво, след като родих сина ми, с бебе съм ходила на опера? Непрекъснато, понеже бях близко, непрекъснато бях на опери. И това, което ми е много трудно за мен, ето не помна някой от артистите в музикалния театър. Там се запознах и с съпруга. И как така стана, че се запознах? Еми, нищо, той се запозна с мене и оженихме се. Но след това бех много разочарована, защото ми излага. За какво те излага? Еми, той ми каза, че е роден 26-та година. Викам, нищо. 26-та, 10 години, не е колкото. Обаче той е 21-та. Значи много. 15 години беше към разликата. И какво толкова 15 години? Не. Имаше, не ли? Той имаше заболявания. А от него ли е сина ти? От него ми е сина, да. От него. С първия се разведах, защото... А ти си била жена още веднъж? Се установи, че не може. Той не ми е казал, че не може да има деца. И се разведах с него. И какво сега излиза, че ти сама си отгледала сина? Абсолютно сама. Как се казва той? Радислав. А къде е сега Радислав, синът? Еми, той е в Мадрид. Ожени се. Внука ми е вече на 27 години. Не ти ли липсват? Много ми липсва. Но те идват тук. Кога? Идват всяка година. Еми, идват тук. Всяка година? Да, всяка година идват. А ти защо не предпочете да отидеш при тях? Не, не. Защо? Да е защо? По този начин. Защото той ще гледа за майка си. На нея ще й бъде неприятно, че ще гледа за мене. И по-добре да съм по-настрана и да съм по-надалече. Ако те се карат, това си е техна работа. Но мен да ме няма. Мъдра жена. И така е по-добре. Поне така аз смятам, че е така. Чела съм много нещо. Поезия също. Имаш ли си любим поет? Поезията, да. Дамян Дамянов. Дамян Дамянов. Дамян Дамянов. Първата му спирка. Я имам. Цялата я знаех на изус. Първата му стихозбирка. Когато съм се родил на този смят, смъртта ми гледала и казала: назад животът спял е. Не, нека да живее, но да е сакат. Ето, това е нещо. Разкошница му. А срещала ли си с Дамян Дамянов? Да, срещала наистина съм се. Ли? Да, срещала съм. Как протече вашето? В Кремиковци той дойде. Понеже бях в такъв състав, декламирах в... Да, художествен състав. И не помня да. Какво. И на него му направило впечатление. Кажи ми, откъде идва този талант да си винаги усмихнат? Такъв ми е характера от малка. И всичките, ама какво сте вие, икономист съм работил, ама трябвало това да работите. И какво стана? Ами не може. Но виж сега, виж колко си усмихната ти, колко си лъчезарна, имаш червило, имаш прическа, виж какъв хубав шал си. Толкова си позитивна и толкова си слънчева и радостна. Разбрах, че гледаш телевизия. Да. Обаче Анелия ми каза на мен, че ти много харесваш публицистични, политически предавания. Така ли е? Да. На някой се ядосвам, на някой не. Следиш политиката в България? Следиш какво се случва в момента? Ама защото съм от 93-та година съм непрекъснато в политиката. Мила Сълзица, предстои ти една прекрасна изненада. Сега? Сега. Тръгваме към изненада. Ай, мама мила. Мама мия, страхотна изненада те очаква. Предаването Открий ме най-накрая се завърна на територията, от която започна. Сълзица, искам да ви покажа музея на БНТ, който беше направен съвсем наскоро. Тук се намират най-интересните артефакти, с които е свързана Българската национална телевизия. Това е костюм на Татяна Лолова. Да, именно. И вие казахте, че си спомняте тези кадри, тези сцени, да, с именно, Татяна точно Лолова. Точно това. Бей го царя, а Бог е високо, в тази моя древна, но бедна страна. А това е костюм на великия Стефан Данаилов. Да.
мога ли да помогна? Знае, че никога няма да има такъв човек, който да бъде като Стефан Данаилов. Изключителен актьор. Това е костюм на Нона Йотова от абсолютно същото представление. Те заедно двамата са носили тези костюми. И сега ще ви покажа едно изключително бижу. Това е костюма на Тодор Колев. Да. Сега ще ви заведем към едно студио, в което ще ви покажем наистина водещите, които се подготвят преди ефир. Очаква ви голяма изненада. Влизаме. Да. Кой виждаш срещу теб, Сълзица? Здравейте! О! Кой е това? Здравейте! Много Здравейте. Се радвам да се запознаем. Как сте? Ето. Шунтова се казвам, Сълзица. Много ми е приятно. Как сте? Благодаря. Смятам, че съм добре в момента.